огромно удоволствие казвам добър ден на маестра Ваня Монева. Имаме страхотен повод и това е 30 години хор Ваня Монева. Няма да те питам за хора, ще започна от друго място. Какво е за теб музиката? Музиката за мен е живот. От 5 годишни с това се занимавам и не мога да живея без нея. Очаквах този отговор и затова веднага към по въпроса. Малцина знаят, че освен изключителни обработки на автентични български песни от най-големите ни композитори, например Красимир Кюркчийски и Филип Кутев, вие правите и доста съвременни неща. Но преди да стигнем до съвременните неща, какво ти дава музиката на гениални композитори, които са обработвали автентична българска народна музика, като Филип Кутев и Кюркчийски? И не само Филип Кутев и Кюркчийски, и Николай Кауфман, и Петър Льондев, и Стефан Мутафчиев, и Иван Спасов. Те са плеяда наши големи композитори. Разбира се, това много помага за израстването на всеки колектив, защото те са взели песни, които са абсолютни бисери и са ги направили красиви, многогласни за хор. И по този начин ние представяме цялата палитра от всички фолклорни области в България, така че това нещо не само издига възможностите на един колектив, а всъщност дава и на публиката много познание за това колко красота има в седемте ни основни фолклорни области. Освен българската публика, която ти редовно така осведомяваш за корените на нашата култура, каквито всъщност са песните, сте обиколили целия свят, няма да сбъркам ако кажа. Как приемат българската музика чужденците? Плачат ли? Много по-спонтанно, отколкото у нас. Защото те оценяват нещото, което е много специално за нашия фолклор. Не само гласовете, които са характерни, красиви, с много енергия, но те всъщност забелязват какво голямо разнообразие и богатство е нашия фолклор. В различните ритми, в мелодиката, която има, в орнаментиката, богатата орнаментика от всички фолклорни области. Така че това много впечатлява, но ние сме щастливи, когато пред наша публика всъщност представяме българския фолклор и публиката е щастлива. И плаче, и се смее, и се радва, и аплодира на крака. Това е хубавото.